Пендара ми предложиха да представя техните домакини в Кюстендилския край, се развълнувах, защото имам своя лична история с това място и го обичам от много години. Бях сигурна, че тук ще срещна хора, които са вдъхновяващи, които са вдъхновени и които са готови да променят света, в който живеят, за по-добро. Приключението започна в село Ръждавица. Целта на посещението преди Мана беше да сътворим по рецепта на баба Рози бани с боза. Здравей! Аз съм Мария, приятно ми. Добре заварила. И не знам доколко сътворихме бани с боза, но със сигурност остана яркия спомен от смеха, закачката и всъщност най-ценното нещо, което се случва на село, е именно споделянето. Вече мирише, нищо не става друго. Контраста между Димана и баба Рози беше заземяващ, защото всъщност виждаш как когато имаш две поколения и когато те се сработват, накрая се получава една смесица между време и пространство, която обаче всъщност е единствената смесица от време и пространство, която ще ни даде възможност да вървим напред, защото ако съвремието си позволява да се учи от миналото, всъщност ще създаде най-сполучливото бъдеще, поне в моите очи.